Специално за най-красивата чорбаджика и за нейното прекрасно семейство, за цялата фамилия. Екшо Карка Чеки. Яша Кюстинко, Яша! Кюстинкушка си сестра! Поздравете много специално от Иво и Валя от чорбаджиката. Поздравете за най-красивата чорбаджика много специално. И най-вече за най-прекрасния свекор. И за цялата прекрасна фамилия. Нещо шокар.
Също така от неговата съпруга. Поздравете за малкото прекрасно семейство, за чурбаджиите и за всички гости, за цялата фамилия. Най-вече за гостите от Кюстендил, много специално. А най-вече за най-красивата чурбаджика, много специално. Айде, мощна фамилия. Яша! Трите прекрасни дъщери, за трите принцеси и най-вече
Thank you.
Лепес, Тенешенко, Маслен, Джаренца, все адепти до кафета. Заповядайте на вас. Специално отрисува негова съпруга и за неговите родители специално. Yeah.
семейство, нека бъдат живи и здрави. За Ваня Гурбаро и за неговата цяла фамилия. И най-вече за Янош и за цялата прекрасна фамилия на чурбаджиите. За Янош англичанин е много специално. Един хубав ключек по тяхно желание и ще стане.
чорбаджиите, за най-красивата чорбаджика, за младото семейство и за всички гости. Най-вече е Пепаджемо Шенге. Е най-бод е Внукаке, е Сейкаке, много специално. Yeah.
Ето и е правен ги много специално.